Здравейте! Дойде ред и за четвъртата част на видеото за терлички малинки. Ето до къде съм го изплела. Сега следва от лицевата страна да изплетем дупчиците за шнурчето. И така започваме. Ето го конеца, прикрепваме го. Първата бримка се изплита. Намятаме. Свиваме. Две бримки свиваме. Намятаме. И така. Свивка на мятка. Целият лицев ред. Намятка, свивка. Аз не си ги подготвих бримките да ми са в една посока, но в момента ще ги оправям. Така, намятка, свивка. А ето го цялото терличи. Пак да ви го покажа. Ето е плетката малинки. Сега имаме намятка. И тук, понеже ще стане голяма дупката, взимам от... Ето. Взимам от долния ред. И... И така правя свивката, за да се избегне голямата дупка. Това се случва между двата вида прежда. Следва намятка, свивка, малко май трябва да изместим фокуса. Значи от опаковата страна ще изплета опакова прежда и после следва най-накрая плетката малинки. Смятам да направя един ред малинки и да приложа линк към майсторския клас, който вече съм качила преди време. Защото тези терлици малки наглед гълнаха 4 части тъмън. Намятка, свивка, намятка или айди без намятка. Последната бринка, този конец, който започнахме с... Въобще този конец, де стърчи го, завързваме за конец, с който плетем. И сега от обратната страна, 4 минути, кога минаха за един ред, прехвърляме без да плетем и изплетаме опакова плетка. Така. Гледам тук да наглася ръцете, да се виждат. Не ръцете да се виждат, а да се вижда какво плета. Човек, ако има по... Тук пак ще взема отдолу.
Даже ще го осуча светлия конец. И изплитам. Това е пак с цел по-малка да е дубчицата. Да са съразмерни. Еднакви всички дубки. Аз не знам дали има друг термин, освен дупка. Макар че дупка за термин малко е, ми се струва смешно. Така, както и друг път съм казвала, много ме е страх да не свърши паметта на телефона насред плануваното видео. И затова, ако това се случи, линка, който ще приложа, то пазе, че се изниза последната бринка. Ето така. И този конец пак го завързваме, за да не се изнижи на пореден път бринка. Сега следва плетката малинка. Плетем. Така. Първо крайната бринка я прехвърляме. Две опакови бринки. Лицево. Две опакови бринки. И сега от следващата бринка трябва да изкараме 5 бринки. Това се случва така. Мушкаме шиша, вадим една бринка. Минаваме отзад, намятаме, става 2. Мушкаме, вадим 3. Минаваме отзад 4 и 5. Така, казва се, от една бринка правим 5. Сега имаме пак 2 опакови. Една лицева, 2 опакови. Следва от една, вадим 5, 3, 4, 5, 2 опакови. Лицева, 2 опакови. Пак от една изваждаме 5. Една, без да отхвърляме, нали, на дясната игла, намятаме отзад. Втора изваждаме, намятаме отзад и трета изваждаме и стават 5. Пак 2 опакови. Едно лице, 2 опакови. Пак е ред да изваждаме от една 5. Едно. Ето пак да го мушкаме, изваждаме, отзад намятаме, мушкаме, изваждаме, отзад намятаме и пак мушкаме, изваждаме. Сега 2 опакови.
една лицева, две опакове. От една пет, едно, две, три, четири, пет, две опакови, една лицева, една опакова и крайната. Сега минаваме отзад. Отзад плетем, както виждаме. Сега, ето е плетката малинки и след нея съм направила едно, две, три ръбчета от светлата прежда и завършвам. И после се зашива отзад и отдолу. И това е приключвам. Сега, взимаме първата бримка, не я изплитаме, прехвърляме. Тук гледаме, че имаме лицев бримка. След това е опакова. След това е лицева. Значи плетем бримките, както ги виждаме. Лицева. Тези, които са бяха от една пет, ги плетем лицево. Значи те ще са в основата на малинката. Отзад ги плетем, от обратната страна ги плетем лицево. Следващите две също са лицево. Така. Тук имаме опакова бримка, такава я изплитам. След това е лицева. Пак лицева. Едно от пет, които са, ги плетем лицево. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Следващите две също са лицеви. Имаме следваща опакова. Нали, напомням, както ги виждаме, така ги плетем. Две лицеви. И едно от пет. Всичките пет ги плетем лицеви. Една. Две. Три. Четири. Пет лицеви и следващите две пак са лицеви. Следващата е опакова. Две лицеви. Следват, които правихме едно от пет. Лицеви ги плетем. Едно, две, три, четири, пет. Още две лицеви. Едно опаково. Две лицеви. Пете лицеви. Ако спре по някое време видеото, смятам, че няма да е фалс старт, понеже съм ви казала какво трябва да се прави до края. Линк ще ви сложа за плетката малинки. И още две лицеви, едно опаково,
две лицеви и последната е плетем топко, крайната бримка. Минаваме отпред. Значи да ви покажа готовия терлик. Три ръбчета, две ръбчета, колкото реши толкова може. Сега сме да направи. Сега сме отпред. Първата я прехвърляме. Имаме да плетем 9 опакови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, остана сега. 1. Значи тук съм допуснала една грешчица, която ще си я оправя. Значи първата крайна, две опакови и следващата е лице. Аз тези няма да ги разплитам, просто ще върна назад. И само тази, която съм сбъркала, само нея ще разплита. Значи първата е крайна, две опакови и тази, която аз изплетах опакова, разплитам и изплитам лицева. Ето така. И тези, които съм си ги изплела опакови, си ги прехвърлям на дясната игла. Така. Имам опакова. Нали то пак е на принципа каквото виждаме това плетем. Така. Значи това лице, което го оправих, от него 2, 4, 6, 8, 9 станаха опаковите. Следва лицева бримка. И сега трябва да са 9 опакови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И да си кажа урока. Лайквайте, задавайте въпроси, коментирайте. Сега следва лице и 9 опакови. И най-вече ще ме зарадвате, ако станете мои абонати. Имам два YouTube канала, но единия, който е Валентина Псалтирова на латиница, той е по-напреднал с броя на видеа, броя на абонати. Тъй, че лицево 9 опакове. Тъй, че ако ще ставате абонати, по-ми е добре да ставате абонати на канала ми, който е на латиница. А може и на двата канала, но за предпочитане той е, който е на латиница. Значи тук е лице 2, 4, 6, 7, 8, 9 опукови, едно лицево и пак 9 опукови. 1, 2, 3,
4. Пет, шест, седем, осем, девет, следва лице, една опакова и крайната също е опакова. Следва ред от опаковата страна. Продължава принципа да е каквото виждаме. Това плетем. Крайната бринка си я прехвърляме. И сега тук какво имаме? Една лицева. Една опакова. И сега от лицето бяха 9 опакови, а от опаковата страна ще са 9 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Следващата е една опакова. 9 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 лицеви, една опакова. Пак да си кажа, ако в случай, че видеото прекъсне, неуточнени работи, ще ги напиша в коментарите. Уточнени и да повторя пак, мога. Важното да ви стане ясно. Така, следващата е опакова. 8 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 лицеви, една опакова. Значи тези зелени цветове са подходящи както за момче, така и за момиче. Тоест унисекс. Казано. Следват 9. Нещо да не би да намалих височината на гласа и после някой да не може да ме чува. Значи тук са 4, 5, 6, 7, 8, 9 лицеви, една опакова. Овчак, гърлото ми изсъхна. 2 лицеви и последната е опакова. Сега да видим докъде стигнахме. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5 ръбчета трябва да са. Дето от една. 1, 2, 3. Значи още трябва да плетем преди да оформим малинката. Отпред, отзад,
и отпред вече, следващото отпред, ще оформим малинката. Плетем както го виждаме. Значи една лицева бримка, 9 опаков. Сега е лицевата. Девет опакови. Не съм си приготвила вода, друг път ще знам да си я една чаша с вода до мен. Или да примъкна голямата бутилка, тя е до мен, да си пи на малко. Нали, сама всичко си правя. Няма някой да каже да ми донесе вода, като на пресконференции. На гостите как им предлага. Следва една лицева. Ето се шпина. Дружко се, разкласих си устата. И следват 9 опакови бримки. Значи това е завършва и майсторски клас за втория вид детски и бебешки терлички. Имам подготвен по един терлик от други два вида терлици. Един е обикновен, който започваме отгоре да го плетем, а другия е терлик кец на две куки, защото и мина една кука. Така. Айде, последния напън. Отзад плетем, както виждаме, и отпред започваме. Ей, днеска е 1 септември. Първи учебен ден в Русия и други страни. Аз така, две опкои имам, две внучета близначета, които тази година ще бъдат във втори клас. А как ще се учи? Казват, че ще бъде присъствено ученето. Миналата година ходих да помагам, да ги гледам и видях как се осъществява дистанционното обучение. Едно опаково, 9 лицеви. За сега издържа паметта. Девета лицева, една опакова. Летим както ги виждаме от предния ред. Бримките. Някакъв път може да излиза от екран,
ръцете ми, плетивото по-точно. Но за това пък аз казвам какво плета. Още малко остана. И ще оформяме малинките. Опакова плетна бримка. 9 лицеви. Последна девета, опакова, две лицеви и крайната опакова. И дойде време да правим малинките така. Крайната си я прехвърляме, две опакови. Където е лицевата, правим от 1, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 2 опакови. И сега следващите 5 бримки трябва да се вземат наведнъж, за да се оформи малинката. Но ето 1, 2, 3, 4, 5 си ги прехвърляме на дясната игла. Понеже е много трудно, бримките са тесни, да се изплетат наведнъж, аз примерно взимам трите бримки наведнъж, изплитам ги и двете, тук където са вдясно, зад тази бримка ги прехвърлям. Ето първо едната и придръпвам конеца, после другата. Ето, тук трябва да се оформи малинката. Сега изплитаме две опакови. Лицевата правим от една бримка, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 2 опакови. Петте си ги прехвърляме, нали, като ги 3, 4, 5 оправяме, нали, посоката на самите бримки, да не са наобратно. Вземаме 3 бримки с лявата игла, изкарваме ги наведнъж и върху остана тук сега бримката, която трябва да прехвърляме. Не само едната ми, двете. Не, едната е. Двете бримки не се изплетаха. Що така се получи? Сега ще си ги изплета. Една. Да си го разплета, че не стига конец. Едно, две.
3. Четири. Това, което при мен се случи, да но при вас не, то не може и при вас да се е случило. Просто при мен се получава една грешка, която трябва да оправя. Така. Май нямаше грешка, ама аз нещо шашнах. Значи, тук сме изплели две опакови, прехвърляме една. Да, грешка е нямало. 2, 3, 4, 5. Взимаме трите, изплитаме ги наведнъж и прибавяме една бримка, дърпаме конеца, втора бримка. Значи грешка нямаше, просто аз се шашнах. Мислих, че тези бримки трябваше да са изплетени, а те просто не е трябвало да са изплетени. Така, имаме една, две опакови. Лицевата я плетем от една, пет. Една, две, три, четири, пет. Значи, ето ги. Малинките. Ето тук една, ето тук две. Сега този ред, който го плита, е за оформяне на малинките и за смяната на да са в следващата малинка или малинки ще бъдат в шахматен ред. Така. Тук имаме едно, две опакови, слагаме, прехвърляме пет на дясната игла, игла или шиш, така взимаме три, а който от вас може наведнъж петте да ги прехвърли, нека да ги прехвърля, но може би, защото аз стегнато плета и бримките ми са тесни. Затова правя този начин. На два пъти. Изплитам петте бримки. Ето трите ги изплитам наведнъж. Дърпам конеца. Още една бримка отгоре. И още една. И издърпвам пак. Така. Две опакови бримки. От една пет върху лицевата бримка. Две опакови. Прехвърляме петте дясно. Като ги хващаме от зад напред. За да оправим посоката на бримките. Така. Сега.
трябваше отзад да е конец. Взимаме трите ебринки и ги изплитаме наведнъж. Дърпваме конеца, прехвърляме още една и още една, дърпаме конеца, изплитаме две опакови, от една 5, 2, 3, 4, 5, две опакови бримки. Една, две, три, четири, пет, прехвърляме в дясно. Три заедно на лявата игла, изплитаме ги заедно. Прехвърляме едната. Прехвърляме и другата, издърпваме конеца. Две опакови изплитаме. Сега, тук са ни един 5 маленки. На 2, 3, 4, 5. Тук 6 ще бъдат. Последно едно от 5. Едно опаково. И последната също опаково. И смятам да тук да приключа. Значи, показах ви как се оформят малинките и заедно с оформянето се започва и другите малинки, които се разполагат шахматно. Значи, аз съм направила височина две малинки, ето тук една и тук шахматно са разположени. След това с по-светлия конец три ръбчета. Завършва се, изплита се отзад и отдолу. И шнурчето, началото ги правих усукани като мартиници. Обаче видях, че една жена просто ги изплита във вид на синджир. И аз минах на вариант шнуровете да са от синджир, като в началото и в края остава по-малко конец. Така, харесвайте, лайквайте, което е едно и също, коментирайте, задавайте въпроси и ставайте абонат на канала ми. Много интересни неща предстоят. И така, до другия майсторски клас.